В отношение на направеното предложение от министъра на труда и социалната политика за увеличаване на минималните осигурителни прагове като решение на проблемите на осигурителната система, ние искаме съвсем ясно да кажем, че се противопоставяме на опитите за вдигане на минималните осигурителни прагове. По този начин правителството ще продължи да събира все повече средства от все по-малко хора. Следващата стъпка – отпадане на нови хора в сивата икономика, и следващата стъпка каква е тогава? Ново увеличаване. А това не може да бъде решение. Ние няма да се уморим да повтаряме, че проблемът е в насърчаването на повече хора да се осигуряват, да работят, да правят бизнес, да се осигуряват на реалните си доходи, а не в наказването на работливите. Когато се увеличават минималните осигурителни прагове, в условията на криза, фонд работна заплата, разходите за труд на една фирма не се увеличават. Това означава, че на най-ниско квалифицираните ще трябва да се вдигнат заплатите и осигуровките, на по-високо квалифицираните ще се намали дохода. На работливите, на образованите ще се намали дохода. Ние сме твърдо против това и смятаме, че това по никакъв начин не може да помогне да излезе държавата от кризата. Заповядайте с въпроси и коментари. Бих коментирал, защото слушах неговото изявление, двата примера, които той даде. Примерно, че ТЕЦ Марица Изток, поради дългосрочния ангажимент за изкупуване на високи цени, е съсипала или ще съсипе ТЕЦ Варна, която има по-ниски цени. Как така една по-висока цена ще бъде конкурентна на една по-ниска? Виждате, че този аргумент не издържа елементарната логика. По отношение на изграждането на терминали за насипни товари и че това едва ли не е проблем и че би могла икономиката да й се даде тласък чрез изграждане на терминали за контейнери, бих казал, че терминалите за контейнери изискват изключително добра инфраструктура пътна, за да бъдат ефективни. Никой не изгражда терминал за контейнери там, където няма магистрални връзки до следващи терминали и до крайните получатели на стоките. По онова време, 1997 година, сключения заем не изглеждаше лош. Тогава беше година, когато поради стопанската катастрофа в България нямаше абсолютно никакви инвестиции и никакви възможности за кредитиране. А впрочем, тези преговори, условията, мисля, че по този заем бяха договарени още през 1995 година. Това по отношение на примерите. Изводите можете да ги направите сами. Аз също бих коментирал това изказване, че икономиката е заспала по време на управлението на ОДС. Да разбирам, че тя е била особено жива и будна по време на управлението на Жан Виденов. Ако е така, това заспиване надали е било лошо. Ако по същия начин сега някой смята да я събуди, надяваме се, че няма такива планове. Но съвсем сериозно, това е показателно изказване, защото по този начин днес управляващите се включват дългата поредица на правителства, които отказват да продължат реформите. Отричат направените реформи и потвърждават тяхното 10-годишно спиране, което ни доведе до днешното стопанско състояние на държавата. Искам да допълна, защото все пак съм жив свидетел и помня. Ако икономиката беше заспала при времето на управлението на ОДС на Иван Костов, то не би могло да се обясни как така в абсолютно изражение, в доларово изражение, тогава това беше валутата, брутният вътрешен продукт през време на това управление на страната се повиши двойно. Пожелавам такъв успех и на сегашното управление. Ние подкрепяхме Симеон Дянков, доколкото той изрази воля за ограничаване на разходите по време на криза и стремежа му да постигне един балансиран бюджет. Ние не можем да подкрепим обаче провала на тези намерения. Евентуалния провал. Ако тези намерения, декларирани от него и от правителството, не бъдат постигнати. Имаме много сериозни тревоги и опасения, че това може да се случи. Всички знаем, че
разходите на управлението се увеличиха през последната една година, не намаляха, което означава, че така заявената политика, която ние подкрепяхме, явно търпи неуспех. Мисля, че в четвъртък на брифинг на Синята коалиция ще има много по-разширен коментар по въпросите на финансовата политика. Не. Да. Да, в този четвъртък в бюджетната комисия на парламента ще има изслушване на основните институции, отговарящи за приходната част. Това са НАП, митниците. Да, а също така ние искаме да присъстват и представители на НОИ, на НЗОК, за да имаме пълна представа какви са реалните перспективи за изпълнение на приходната част на бюджета за 2010 година. Защото, както неведнъж сме заявявали, нашите прогнози са много тревожни. Очакваме дефицит над планирания с актуализирания бюджет. И искаме да видим в Народното събрание какви са прогнозите, как хората, които ръководят тези институции, оценяват реално това, което ще постигнат и каква отговорност ще поемат в случай, че не бъдат изпълнени параметрите на актуализирания бюджет.